Следващият ми гост е млад българин, писател, който живее в Съединените щати, въпреки че още няма 30 години. Той преподава творческо писане в Университета на Северен Тексас, а разказите му са признати зад океана. Сборникът му на изток от запада ще бъде издаден на 11 езика. Мирослав Пенков, мой гост, здравей България, добро утро. Добро утро, как за сте? много години. За много години и на вас. От колко време сте... Значи, сборника се казва на изток от запада. От колко време вие сте на запад от изтога? Колко време живеете в щатите? 2001 заминах за Арканзас, следвах 4 години психология, след това 4 години пак в същия университет, в Арканзас, следвах творческо писане в английския факултет и в момента работя от 3 години, значи 10 на години вече. Преподавате? Уча, преподавам. На хора на вашата възраст? Общо взето на хора на моята възраст или по-големи от мене, което е малко странно. Приемат ли ви сериозно? Мисля, че идва един момент, в който да. То е нещо като, ако забелязвате какво става с Челси, ако сте почитател на футбола. Имат треньор на 32 годишна възраст и е малко трудно да го възприемат първоначално, но идеята е, че ако има някакви добри резултати, хората тръгват за тебе. Проблема с Челси е, че няма резултати. Донесъл сте книга. Какво пишете? На български ли пишете? На английски ли пишете? За каква публика? За наша? За американска? Пишем за всички. За целия свят? За целия свят. Важно е да четат хората. Не, разказите са писани в оригиналната си форма на английски и в последствие, след като българското издателство Сиела изразиха желание да издадат в България, аз ги пренаписах на български. И не казвам превеждам, а пренаписах, защото съм си позволявал свобода, която един преводач не би трябвало да си позволява с текста на друг автор, но понеже аз съм си автора, няма такова ограничение. Да. Ето аз, например, вчера прочетох този разказ на изток от запада, защото има и такъв разказ в сборника. То е за едно село, което е разделено след войната от една река и от едната страна живеят българи в България, от другата страна българи в Сърбия. Да. Този разказ става ли за американска публика? Оказва се, че става. Оказва се, че няма такова нещо. Тоест, ако едно литературно произведение развие литературните герои по убедителен начин, ако разкаже една интересна история, то тая интересна история и те убедителни герои надскачат националното, надскачат границите и тогава няма значение дали си американски читател, шведски, германски и така нататък, възприема се еднакво добре. Което е причината ние да може да четем всичките тези световни автори, без реално да познаваме изкъсо руската или японските култури. Да, а всъщност в щатите изкарвате ли с хляба от писане на книги? Не. Според мен броят се на пръстите на една ръка писателите, които изкарват. Аз оставям настрани комерциалните писатели, защото в Америка има вече сериозно... 100% натрупал състояние от книгите си. Да, така че това, че и Дан Браун борави с думи по един и друг начин, не означава, че той е на нивото на писатели като Майкъл Шейбън, Джонатан Франзен и така нататък. Или Умберто Еко, примерно. Просто използват един същи медиум, думите. Но на пръстите на едната ръка се броят хората, които пишат чиста литература и с това се изкарват дори и те, например, писатели, носители на наградата Пулицер, защото пък в нашия университет всеки семестър каним гостуващи писатели и ние като останалите хора сме повлияни от големите награди, търсим големи имена. И тая година, например, поканихме Джейми Гордон, която спечели американската национална награда за книга от миналата година. Тя си преподава в университет. Самия Пулицер, примерно, е $10 000 като награда. Тоест, от писане, големите писатели им отнема по 3, 4, 5 до 10 години да издадат една книга. Тоест, ако искаш да правиш чиста литература, не е възможно да се живее. И как живеят в такъв случай писателите? Как живеете вие като преподавател? Това ми е работата. Да, аз така си изкарвам хляба, де факто. Това, че съм написал една книга, няма и гаранция, че ще мога да напиша и втора, трета. То това е писането е много... Вдъхновение е необходимо. Вдъхновение и дисциплина. От 2001 година сте в щатите. Колко често се връщате в България? Защо? Връщам се много често. Още като... И сега работата ми е такава, че тя е 9-месечна работа. Тоест аз имам летата и зимите, както съм тук вече един месец. Имам възможността да си позволя да си идвам. Първоначално беше по-тежко от финансова гледна точка. От един момент нататък всички пари, които изкарвах като студент, ги пръсвах по билети. Защо? Това, че трябва да си говорим часове явно или с две думи да кажем любов. Обичам си България, обичам си семейството. Не, по-скоро така, да кажем, общо казваме. Няма момиче, но защото аз съм женен и си живея с жена ми в Америка. Да, но... Тя американка ли? Не, японка е. Японка? Да.
от Япония. Братски японски народ. Да. Много любопитно. Направило ми е впечатление, че обикновено на българите, когато излезем да живеем в чужбина, се събираме отново с българи. Не, така ли е? Така ли е в вашия кръг? Защото краставите магарата отдалече. Не знам защо. Може би имаме проблем с интеграцията. Ние също. Не съм сигурен. Аз мисля, че българите сме от тези народи, които доста лесно се интегрираме. Ако погледнеш назад, ако погледнем назад тези 500 години турско и така нататък, има нещо, което благодатно умеем да се пригаждаме към околния свят. Умеем да паднем и да поникнем и да си пуснем корени, което е причината да сме се разселили общо взето из целия свят в момента. Зависи кой на каква възраст е отишъл в Америка. Това ми е на мен наблюдението. Колкото по-млад, толкова по-лесно е да се приспособиш. А вашата съпруга връща ли се с вас в България? Как се струва? За сега идвала 2 пъти и... Сега тук ли е? В момента не е тук. Много е скъпо. Това е цялата причина, че билетите са страшно скъпи. Как се струва на България? Много е приятно да бъде покрай моето семейство и моите приятели. България, честно казано, сравнително и измъчва с липсата на организация. Те неща, които аз в началото ми беше чудно. Защо аджеба толкова е странно и трудно да се приспособи. Отидох в Япония преди 2 години и вече не се чудя. Това са безкрайно противоположни култури, българската и японската. Менталитет, начин на мислене, на възприятие на света. И организация. Организация. Която всъщност ни помага да живеем много по-сигурно и по-спокойно от тази гледна точка. Но самият менталитет е много чуден. Аз съм жестоко фаталистичен човек, жестоко песимистичен. Това, което се опитвам от нея да науча е елементарната нагласа, че ти трябва да си благодарен на това, което имаш. За мен аз никога не съм благодарен. Мен винаги нещо ме дразни, винаги искам нещо повече. Това няма ли своите положителни страни, човек така да е настроен към живота? Да си неблагодарен е лошо, със сигурност, но да искаш повече... Зависи, ако погледнеш от една такава будистка философия, че желанието поражда неудовлетвореност и страдания и прочие, значи не е добре. От друга пък гледна точка, желанието... От гледна точка на един писател, желанието е крайно необходимо за създаването на конфликт, което да породи фабулата на литературното произведение. Тоест, без желание литературното произведение попада в едно такова небитие, в едно положение на нищото. То не съществува. Тоест, необходимо е някакъв баланс. Средния път, айде така да го кажем. Тоест, ти не можеш да си безкрайно благодарен за всичко и същевременно пък не можеш да обръщаш... Колкото се спомням на Стинг цитат, това, че всъщност пълно щастие в живота може да постигне само един луд. Със сигурност. И винаги, общо взето, постфактум, погледнато назад. Аз бях щастлив май едно време. Май. Да. Тоест в момента е трудно да се отделиш, да погледнеш над себе си. Когато отидохте и заживяхте в Америка, какви според вас, дадохте ли сметка какви са митовете, които ние българите изграждаме за тази огромна и силна държава зад океана? Аз бях жестоко наивен. И те не са верни. Аз бях жестоко наивен по това време. Аз ако знаех, например, колко трудно се издават книги в Америка и цялата тая действителност на американското книгоиздаване, изобщо сигурно нямаше да се хвана на това хоро. Защо е толкова трудно? Не знам защо е толкова трудно, защото много хора кое пишат. Е трудното? Трудното е да извършиш стъпките, освен написването, което е реално най-трудното, а публикуването на дадения разказ, намирането на литературен агент, намирането на издателство, писане и пренаписване на разкази. Пренаписване на разкази? Много, защо? Да. Защото се оказва, че много трудно може да седнеш и на прима виста под влиянието на божественото вдъхновение да напишеш едно литературно произведение от първата до последната страница. И както си го написал на прима виста, то така и да остане. Номер е, че... Има коректори. Трябва да имаш не само коректори, има редактори. Тоест ти, написвайки... Писането е свързано с много авторски решения. Чисто технически. Ето, оттам помага да си учи от творческо писане, да знаеш как да четеш като писател. Аз съм допускал жестоко много грешки в тези разкази, които са се променяли 5-6 до 10 пъти, някои от тях. Така че тези неща не ми бяха ясни. Други... Да, ама от друга страна, има ли случаи, в които тази намеса да е прекалено голяма от страна на редакторите? Аз имах щастието да... Защото ако вие сте преценил, че героя ви умира в еди коя си глава, а пък според редактора това американския читател няма да го приеме много добре. Кой читател това ще го приеме, не е било никога водещата мисъл.
моя или на моя редактор и за щастие на моето цяло издателство. Мен това ми харесва на моето американско издателство, че то е едно от двете най-големи чисто литературни, с най-големи литературни традиции. И те могат да си позволят да се занимават чисто естетически с литературните произведения и да издават литература, която не е комерциална. Имам щастието, моята редакторка да е такава, че всъщност нейната намеса и нейната редакция бяха скъсяващи моя живот и моето добруване, но защото тя, например, ще ми каже, този разказ не става, пренапиши го. Да. Тоест, тя не ми налага нищо. Всяко решение идва от мен. И в крайна сметка разказите са си изцяло мои. Но, като ти каже не става, пренапиши го, ти се чудиш в един момент какво да правиш. Има случаи в американската литература. Има един голям американски писател, Реймънд Карвар, неговия редактор Гордън Лиш. Вече след смъртта на Карвар, преди 2 години издадоха събрани негови разкази, както той ги е написал, и ние успяхме да ги сравним след редакциите. Кои са по-добри? Огромна е разликата. Кои са по-добри? Честно казано, след редакцията са доста по-добри и доста по-емблематични. Скоро гледах за пореден път филма за Моцарт на Милош Форман, Амадеус се казва. Там краля му казва да промени пиесата, защото чуди се какво има на пиесата и му казва прекалено много ноти. Да, и Моцарт му казва напротив. Нотите не са нито повече, нито по-малко, а са точно толкова, колкото трябва да бъдат. Не можете ли да отговорите така на за съжаление не съм Моцарт. Или всъщност не е за съжаление, защото пази Боже да си Моцарт. Защото знаете как свършва филма, какво става с него. Тъй, че тая светлина, която гори 2 пъти по-ярко, изгаря 2 пъти по-бързо. По-бързо. Тъй, че на мен Моцарт ми е много любим, този филм ми е много любим, честно казано. И е отрезвяващо да погледнеш може би последната сцена, последните 10 минути, пишейки реквиема, Салиери стои до него и после как свършва в общия гроб. Тъй, че при положение, че света се е отнесъл по този начин с Моцарт, какво, бе, брат, че очакваш? Как очакваш да се отнесе с тебе?